Здравейте, артилерията! Ето ни този какво не понеделник, а неделя. Имаме огромното удоволствие с Тишо да записваме в неделя, защото знаете все пак мачове на националните отбори. България записа победа! Бога ми! Бога ми! Победихме Танзания! Успех! Всичко се преобръща! Оправихме футбола! Промяната дойде! Браво! Не, не. Така, да видим. Ще бъде интересно. Да, да, да. Те първа предстои всичко. Тази седмица имам удоволствие да записвам с Тишо Маринов. Тишо, здравей, радвам се, че си тази седмица тук с нас. Здравей, Юли, и аз се радвам, че съм гост на Arsenal Ice. Само да вметна, че мисля, че имам така малка заслуга за името на самия подкаст. Когато Жоро ни попита как бихме искали да се казва, и аз тогава казах на български арсенализи, но като го преведохме на английски се получи по-готино, така че много се радвам, че ясно. Виж каква е история, това не го знаех, браво. Супер, супер, супер. Значи хората определят Тишо като че е организирал възраждането на клон Добрич. Значи той е така, направил прословутото видео с Риз Нелсън, за което ти ще разкажеш. Пригола на Риз Нелсън там от онзи прословут матч, от вашето място в Добрич. Въобще организираш много неща. Ето ти дори каза, че се занимаваш и организираш и фестивал с любителски театър. Също така и на Камен Бряг, July Morning, доколкото знам, участваш активно в организации покрай July-а. Между другото, който наближава. Така че, така, много се радвам и имаме много какво да си говорим. И в този много важен матч преди Манчестър Сити, въобще да арсенализираме какво се случва и как се случва. Но давай, разкажи ни както винаги, нека да започнем с така. Как ти се запали по Арсенал? Защо Арсенал? Знаеш ли, аз се опитах, след като получих поканата, знаех, че им зареш този въпрос. И се опитах да се сетя как точно се случиха нещата. И всъщност се върнах до 1995 година, когато беше финалът с Сарагоса. Тогава за купата на УЕФА или за КНК. Не се сещам точно. Тогава беше първият ми допир с Арсенал. Пуснах телевизора, два отбора играят. Избрах в тази вечер, аз едва на 9 години, да бъда за Арсенал. Но явно съм избрал късата клечка. Вкараха ни два чутовно глупави гола. Но в моето съзнание се запамети името на Арсенал. След това в вестниците, защото си купувах на вестници като ученици, следях как е класирането в Англия, как се движи Арсенал. И не помня вече коя година беше, любимен футболист за всички времена и до ден днешен се остава Марк Овермарс. И по едни така много добри обстоятелства за мен, той се озова в Арсенал. И тогава спойката с Арсенал стана още по-голяма. И до ден днешен аз съм фен на Арсенал. Много мои приятели в Добрич казват, че съм мазохист да бъда фен на Арсенал. В момента изживяваме така един възраждащ си период, така че те са фенове на други отбори, сега те са мазохисти, аз съм от другата страна. И така станах аз фен на Арсенал. И както при мен се случва, винаги когато си харесам нещо и съм убеден в нещо, аз съм с него до край. Звучи супер. Аз така не съм имал удоволствието да гледам това финал, но винаги има такива готини моменти, в които си казвам... не е приятно дори на запис да го гледаш. Няма проблем. Аз случайно така искам да се извиня, защото така, този път нямам микрофон и така пък съм в една празна стая, ако случайно кънти, звука не е много добър, наистина искам да се извиня. Но така, все пак ние продължаваме, имаме много важни неща да си говорим. Ето аз съм си из тениската на Arsenal Ice, която ми подарих Арсенал България на коледното парти. Ти си с... Тия много ги обичам. Много са красиви тия екипи. Жестоки са. Зеленото ми е слабост, така че...
А разкажи сега, кога и как стана твоята среща с фен клуба на Арсенал България? Но това беше другото, което размишлявах след поканата. И наистина не помня точно коя година беше, но така като върна някои събития, които са случили около мен, стигам до годината 2007. Работих в Приморско в ММЦ-то, това е много китно и красиво място от нашата родина. И хорихме на интернет зала. Тогава нашите телефони не поддържаха интернет. И съвсем случайно попаднах под някаква форма на форума на Арсенал, тогава, който беше сайта, форума. И се поинтересувах. Викам, аз съм фен на Арсенал, тук им събират за някакви фенове. И погледнах кои са представители и най-близко до Приморско беше Бургас. Представителя на Бургас, тогава Диан Желязков Неста. Звъннах му по телефона, така казах му, че аз съм добър, че пък работя в Приморско, а пък уча в София, също време бях студент в София. И той ми каза, да най-добре като отидеш в София, нали, обади се на нашите хора в София, да можеш да гледаш мачове, така нататък. И когато вече за новата студентска година учебна отидох октомври месец в София, се свързах с Любо Методиев, той ме покани в Мърфис, тогава се събирах в Мърфис. И да гледаме матч, мисля, че Шампионска лига, дали с Славия, Прага или нещо подобно, знам, че бих с голям резултат. И тогава вече наистина беше първият ми досег с Фенкова. Благодаря на Любо Методиев, тогава нямаше така кампании да текат, да ставаш член на Фенкова. Станах моментално, казах да, искам, но моментално станах. И оттам нататък, както се казва, всичко е история. Имам няколко мача, не съм много като на повечето приятели от Клон София, не съм много, но пък със се запомнящи се. Имаме така много истории по фен срещи. И фен клуба наистина е едно много, много магнетично място, където, както и ти се убеждаваш, дори семейства се създават, поколения се създават. Така че това е една много красива страна на нашия фен клуб. Така е, със сигурност. Имаме удоволствието, ето и чрез подкаста да го разпространим и други хора да видят. И да видят, че е истина. Това, като правим такива епизоди с двойки, така, има идеи да покажем и тая страна още повече. Но, я разкажи сега, все пак ти казва всичко останало история. Дай да разкрием малко от тази история сега. Откъде идва това, че ти си възродил клона в Добрич? Аз мисля, че е малко преувеличено, че съм го възродил. Той клона си го има от 2013 година. В основаването му, в основата на всичко, сме аз и Милен Иванов. Всички го знаят Миленски, а пък в Добре всички го познаваме с прякора стария. Само да вмъкна, че той от няколко години не е член на Фенкова, но ми обещал на първия ден, който се отвори трансферния прозорец, той да се запише отново. Така че няма мърдане. И ние с него, ще започна така по-далеко, ние с него сме приятели от училище. Аз бях втори клас, той първи клас, като се запознах. И аз стигнах до Арсенал много преди него. Още, нали, бях ученик. Но той се, така, неговата среща с Арсенал беше в пак на едно работно място, той работеше в Златните. И тогава вездесъщият Ириней, който беше в Клон Варна, съвсем случайно работиха заедно. И вината Милен да стане фен на Арсенал не е моя, който ми е най-добрият приятел. Аз съм кръстник на детето му и сме заедно от вече 30 години. А е на Ириней. И Иро много му благодаря, че наистина му отвори очите, му показа правия път. И откакто коя година ходихме в Рим, матча с Рома, онзи култов матч с Рома, тогава на Милен беше първия матч. Да. И взехме Лен с мен. И тогава той вече тотално се обяви, че трябва да бъде Арсенал. И двамата, като завършихме университети, се прибрахме в Добрич. На първо време ходихме във Варна да гледаме, защото най-близкият клон беше във Варна.
И с времето озряхме за идеята, че ние трябва да направим клон Добрич. И каквото зависеше от нас, с общите усилия, го постигнахме. И така 2013 година, март месец, една... също мога да нарека колкото във фен среща, Лили и Краси разказаха за нея. Където те се запознаха, аз научих скоро, че там се е случило всичко. Но имаше много, много така други интересни истории. Примерно в едното заведение в Добрич, една пицария, бяха се събрали на обяд така да хапнат от Фенкова и се оказа, че бирата свърши. И ми звънят по телефона. Майка, бирата свърши. И добре вече, аз какво направя? Аз съм на матч, но Добрич в същото време играе Добрич с аз. Няма как. Ами, плащаме сметката и ще ходим на друго място. Еби, добре, като аз съм запазил заведението, но те изпили бирата. И като тръгнали да плащат сметката, сервитьорката като преброила бакшиша, се оказа, че тя само от бакшиш има повече, отколкото и надника на ден. Така много, нали, дашни от Фенкова. Запомнени сме до добро. Абсолютно, да. И вечерта беше най-голямата изненада, когато, нали, официалната церемония по откриването. Имахме така и ние идеята за да си направим знаме на клона. Мислихме всякакви варианти с житата, защото сме Добрич, нали, трябва да има жита. Излиза павката от Стара Загора. И варим знаме. И като видяхме, нали, течението ми падна. Точно това, което аз съм си го представил, все едно ми е робил в главата. Точно това, което съм искал, дум, същото знам. И вечерта се получи един много готин купон. До сутринта. А това беше първата фен среща, която е 3 дни. Сега винаги била 2, беше 3. Заради 3 март, защото се почуваш на 3 март. Ага. И на другия ден е матча с Тотнам. Ние се събираме да го гледаме. За съжаление, Тотнам поднесха лоша изненада за откриването на нашия клон. И след мача решихме да се насочим към заведението, което се събирахме тогава, Фонтана. То се беше превърнал наистина вече в емблема на фенкова на Арсенал в Добрич. И по пътя наши приятели от Варна, от фенкова, така решиха едно кошче за Бокоп да го дигна, че беше паднал. И то се намираше точно до полицията. Обаче полицаите не разбраха, че искали да го вдигнат всъщност, нали? Да го обръщат. Събираха буквуци. И някои се озоваха в ареста, така за известно време. И така, след известни телефонни разговори, някои хора дойдоха, нали? Освободиха ги и отидохме във въпросното заведение. А там се получи невероятен купон. Ама невероятен. До ден днешен, особено от Стара Загора, някои от нашите приятели ми напомнят за Фонтана. То не бяха пуканки, то не бяха бир, заливане. Стана едно караоке. Персонала в заведението също, както не бяха фенове на Арсенал, питаха, няма ли пак да дойдете. И още бяха 3 много силни дни с основанието на клон Добрич. Жестоко, а вече колко човека си наброява вашия клон? Начало почнах на 5, сега в момента да ти кажа или 18 или 19, аз не ги погледнах. Но при нас, нали, тя да продължа историята, след мен Милен захвана да се занимава с Венкова. Роди му се дъщеря, аз станах кръстник, той така реши да приоритети да се смени, повече там да обърне внимание. След това други момчета се опитваха, докато в един момент видях, че нещата не вървят, но помолиха, нали, аз да се заема. И както ги вземах, бяхме около 10 на човека, в момента сме 17 до 18 човека, като ние се роим, защото моето дете е член на фенкова на Арсенал, както се е родил. На Слави Михов, двете му деца вече, защото
23-та се роди второто и двете са членове на фенклуба. Имаме чисто нов член, който ми е приятел също от детинство, който с неговото си записване сега зимата кампания, пък записа и неговата дъщеря, която се роди преди няколко месеца. Така че с тази перспектива ние сами си създаваме новите членове. Така. Супер, супер. Абе, добре, да, да те помоля, само мини пак малко само надясно една идея. А, така, супер си. Абе, добре, а разкажи как се получи това видео с гола на Риз Нелсън в ония матч? Значи не съм го записвал аз. Аз се виждам на самия клип как оставам гол. Не знам как ставам гол, обаче. Наистина не знам. Това си е редовен номер, нали? Караме гол, оставаш гол. Записва го Стоян от Шумен. А той може да ти разкаже, нали, как любимия му отбор вкарва гол в 94-та минута победен, 97-та. Вкарва победен гол, а той трябва да стои мирно с телефона снима. И да снима как всички се радват. Де стой да мърда! Това е страшно наказание. И така, че това видео е негово. Не е мое. Аз участвам вътре в... Да. Ма пък ви ще остане паметно. Стана паметно. Така, че... И другото интересно е, нали, аз съм известен с моят скептицизъм, така да го нарека. Този матч бях убеден, че ще го обърна. 2-0, аз не казвам. Спокойно, бе, майка, и сега ще ги обърнем. Спокойно, сега ще ги обърнем. И накрая ги бихме. Бях убеден в това. Готино. Добре, а я разкажи сега за всички неща, които ти организираш. Защото те не са едно и две. Сподели значи, фестивала на театрите, на любителски театри в Каварна, не, аз не го организирам. Аз там просто помагам на колеги. Той се е вече 30 и колко години се организира в Каварна. Той се е дълга традиция. Аз работих там. От 2 месеца вече не съм в Каварна, вече съм в Добрич. По тази линия на Каварна възродихме заедно с моите колеги July Morning, защото покрай COVID едно от друго нямаше го. И възродихме и мисля, че направихме две много готини събития July Morning. Едната година с Дуги Лайт, следващата година с Рони Ромеро, който се оказа пък страшен. Значи, нищо, че я трябва на брит, но е много готин. Другото, което пък мога да се похваля, нали си е лично така, аз с още двама приятели създадохме фестивала September Sun в Добрич. Да, който... за него ще я да те питам, да. Да, той тази година ще му бъде 7-то издание. Съвсем, айде, не на майтап, ние искахме да има, понеже аз съм си металист, искаме рок и метал да има. Искахме да направим такъв фестивал. На майтап, една вечер, така докато спим и бирата, айде днес, айде утре. Седнахме, видяхме кои групи могат да дойдат, нахвърлихме някакъв бюджет, обаче се оказа, че нямаме пари. Ще правим фестивал, пари няма, както винаги. Класика. Да. И отиваме на плащ с един приятел, който е голям фен на Манчестър Юнайтед. И така лекичко са хапим, обаче сме много големи приятели. И той се занимава с... Ай, ти свира. Има така стабилни доходи. И му обяснявам, кой искаме да правим, но трябва да пари за сцена. Той, няма проблем, аз ще дам пари за сцена. Шах! Ти ще върне ли си? Да, бе. Има ти сцената от мен. Ами, добре, викам, ние пари за сцена, имам за хонорари, нямам. Сега какво ще правим? Викам, можем ли тези пари, имам за хонорари? Ами, когато искате ги правите, казвам ги да. Важното е да се случи. И с моя съдружник, така да нарека, с другия, с който решим да правим фестивал, се разлизаме от едно интервю в местната медия в радио Добрич. И съвсем случайно пред нас е кмета на Добрич. И той към чета, чух, че искат да правите един фестивал, пък тук един друг пропада, отлага. Но отлага се, няма да стане, се освобождава една сума от 5000 лева. И може да кандидатстват, нали? Ако ви ги одобри общинския съвет, да ги ползват. А тогава ние вече не се запали чергата. Давай, всичко, каквото трябва. И се случиха нещата. Реално, наистина, почти без пари го направихме първата година. И така, полека придоби популярност в България. Случва се. И сега, 7-ма година, ще се случи. Супер.
Ма колко е готино да се организират такива неща и трябва да се организираш. И е хубаво, че има такива хора като вас, които... Защото нали, идеята е, че все едно всичко е в София и нищо не се случва извън София. А пък това не е съвсем така. Не, аз не мога да стоя на едно място. Почвам, примерно, някъде работа, обаче нищо ме човърка. Трябва да се прави нещо ново, да се даде. Така, миналата година се опитах да направя един добрич комеди шоу. То стана, случи се. Дойдоха Шкумбата, дойдоха за Мунда Банана Бенд, едни такива неща, северозападняците и капитана с Байтъни. Обаче втората вечер с капитана с Байтъни, Синоптик БГ даваше 8% вероятност за валежи, като почна да вали дъжд. Имам чувство, че даваха 101% вероятност за валежи. И на удари дъжда и така го направих на половина и тая година по-скоро ще го пропуснем. Ще се съръчим върху други работи. Пак тая година почнах да правя мини футболна лига. Събрах тук футболни отбори. Малко мъчно върви, ама ще се случат нещата. Ден човек си. Готино е това много. Кев голям. Да. А я кажи сега, ти като каза северозападняците, имаш връзка с Северозапада, такава много пряка, знам аз. Имам, хората казали, от където е жената, от там е родата. Така, е, жена ми от Враца. Да. И даже на последната фен среща специално отидахме заради фен срещата. И викам, имам и вкъщи, къде спиш, аз вкъщи, викам, ще спя. Отивахме във Враца и даже с цялата ми простотия моя и закачка към другите, като се разделяхме на всички им казвам, благодаря ви, че дойдохте, нали? Сега, но аз съм дома кина. И пак да дойдете, пак заповядайте. Но в интерес наистина ми беше така мечта и цел да има наистина клон на фен-клуба във Враца, защото ние сме от 11 години заедно, 10 години вече живеем заедно. Тя живее по мен на Българ, че когато отида във Враца, бе, нямаш кого да гледам. Друго си е да има с някой друг, така да гледаш, да споделиш болката и радостта от случващо се на терена. И много, много се радвам, че наистина най-после във Враца има клон, има място, където да се събираме. Така че мача с Сити, не знам дали ще успея да отидем във Враца, защото се пада по него време да съм там, но ако не успея, със сигурност ще има други, които ще гледаме. Е, да. Леле, много от аз този матч. Хем не обичам така много да се пренадъхваме и да го... Обаче, някакси си... ще има много голям заряд. Не знам дали видя... Ай, са лека вметка, почваме леко да вкарваме и футболната тематика, ама видя ли вчера... То тъпо да е, нали? На никой не го пожелаваме, ама Кайл Уокър се контузи. Честно казвам, не съм гледал. Излезе в 30-та вчера... минута, напусна мача и си го смениха такова... Че вчера бях на юбилей, дядо ми навърши 90 години, така че не можах да е, жив и здрав. Не можах, наистина само разбрах, че Сака е напуснал лагера. Да, надявам се наистина да си почине. Няма смисъл на да го тормоза. Да. Той генерално е напуснал, да, но това с Кайл Уокър ще го видиме. Това ще... защото сега каквото и да е. Надявам се Мартинели вече до тогава се оправи, защото има нужда. А я кажи сега, ти сподели каква е тази прословут скептицизъм, за който и ти загадна, ние ще видим и по-късно и във въпросите много така е засегнат. Но от това от предпазливост ли идва, от така желание за по... В смисъл да не летим толкова в облаците, да сме долу на земята ли е? Ами не знам, аз обичам да го казвам, нали, да се оправдавам с това. Сега не знам дали правилно го правилно се оправдавам с това, че съм реалист. Наистина няма смисъл да се надъхваме излишно, да скачаме в облаците, да... Ето вижте сега, ние направихме голямата работа. Още не сме направили голямата работа. И... когато приема не вкарат гол, аз му питат думите. Викам край, отиди. Обаче, зон земач тогава бях 100% сигурен. И не знам защо. То си е вътре в човека, като нещо не върви, почваме, сега няма да стане, нали едно друго. И така, може би, от това ми идва и отношението към Артета, но
Да, ти ще питаш там. Съм известен с това. И наистина, не мога да го обясня, просто се вътре в мене. Ма да, да, дай да разчепкаме вече, да загатнем малко. Какво е отношението ти към Артета? Ами за мен Артета дойде да се учи в Арсенал. А за мен Арсенал е велик клуб, голям клуб. Не трябва някой да идва да се учи в Арсенал. Трябва да дойде готов и да покаже най-доброто, на което е способен в Арсенал. Ама не мислиш ли, че добре се учи? То това е. Иначе, че се учи, аз също съм съгласен. Факт. Факт. Сега е тук момента да призная, сега много хора ще ми се смее, че ме базика. Факт, че му се получава добър ученик. Започва да му се получават нещата. Това, което не ми харесва и може би още го има, помниш периоди, примерно, губим, но не губим един матч и следващия да се вдигнем и да се го вземем. Ми се получава една серия, 2, 3, 5 и затова загубихме и титлата миналата година. Да, никой не наброеше, че можем едва ли не се борим за титлата, камо ли пък да бъдем толкова дълго време на първо място. И точно тази неопитност, според мен, му изигра лоша шега и помниш, записахме една много дълга серия без победа. А крайъгълният камък, според мен, беше мача с Ливърпул, къде завършихме 2 на 2. Ако бяхме отискали още малко да стане 2 на 1, нещата можеха да тръгнат в съвсем друга посока. Да, топ. Какво ти кажеш? Футбол е такова нещо, че много и много често можем да си говорим това ако беше станало, това ако беше станало, това ако беше така. Не, абсолютно съм съгласен, защото и мене ме яд за... Особено декември имаше едни матчове, в които ние си играехме добре, според мен. Ние си играхме супер, просто ги загубихме и не можахме да си вкараме положенията. И те ни вкараха от нула положения. Аз няма да спра да се нервирам за този матч с Астън Вила, в който ние ги смазахме от бой и не можахме да си вкараме головете и те ни вкараха. Същия матч беше и с Уест Хем. Наистина, с много хора сме си говорили, но... Единствения матч, който наистина не знам какво се беше случило и на кой изиграхме добре и там си откровено си ни надиграха, беше точно така, матча с Фулъм. Е, там вече си беше... А, има предвид, че точно матча с Уест Хем, матча с Нюкасъл, имаше сякаш и странични фактори, не само... Това също, да, разбира се, разбира се. Фенове на други отбори много реват сега, че... Тая технология помагала пък на нас, аз не съм много съгласен. Тя достатъчно на нас не отне. Да, да, да. Тя по-скоро на много и по много начини пречи по-скоро, отколкото да пречи на някой да помага на други. Сега там, да, те на Ливърпул, ясно, те си обичат така да си говорят. Знам, що напоследък, но много сме влезли в, като трън задника на тях от Ливърпул. Моля ти, Исус. Той не можаха, те 2 години мога да набият. Да. Аз това им разпомнявам. 2 години може да набити. Не сега, ама то, Варман, то, съдията на играл с ръка. Добре, бе, бийте на... Си по-добри. Да, имаш период, перед на фанат, на разнасях. Ама 2 години те не могат да набият за първенство. Айде, имало е период и преди това, дето и ние сме си ги разнасяли, дето си искаме както си искаме, преди после те да ни разнасят. Въобще то... Ама всичко е възходи и падение. Така е. Белерин им вкара гол с десния крак. Белерин с десния крак. Или с левия беше обратно, на с неудобния му крак. Да, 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 да. Не, има си много паметни моменти. Няма да забравя. Като говорим за Ливърпул, на една фен среща в Стара Загора. Май пак беше покрай 3 март, точно така зима. Играхме с Ливърпул. И пак, не знам, що на мен ми се случва, се да присъствам на такива фен срещи, които се доповедаха на Ливърпул 1-0, ние май спасихме дуспа. Изравнихме и последната минута Ван Перси с едно страхотно голе направи 2-1. Тогава кръчмата Стара Загора щяхме да я съборим. И... Много приятен спомен от Ливърпул, но не знам, защото на мен се такива фен срещи. Ето сега е във Враца, така беше. До последно. Бам! Всички да изригнат. Добре, дай да поговорим малко за програмата, която наистина става
В смисъл, хубавото е, че сега е последната пауза за националните отбори, в която пак България победи. България победи. Промяната дойде. Гонзо, кой го издигна Гонзо? Започва се! Започва се! Серия! Така. Добрич направи промяната. Добруджа кандидатира Гонзо. Така ли? Е, знаеш? Не. Е, Гонзо беше номиниран от Добруджа, от моя любим отбор. Промяната и Добруджа ще е в А група. След 20 дни. Но, така, връщаме се към Арсенал. Да, да, да. Вчера излезе и назначиха часовете за отложените мачове. Ето прословутия мач за Челси, с който така дълго време чакаме и на който знаем има специално VIP посещение на огромна част от феновете в България. Да, много, много голяма част от Енкова са записани за това. Между другото имаме 8 мача. 8 мача, като не броим сега мача с Сити, който е на 31 март, т.е. последният ден. И в същото време не броим, ако Арсенал се класира за полуфиналите на Шампионска лига, е твърдо вероятно да игра на 30 април полуфинал. Така че, ако броим мача с Сити и се класираме за полуфинал, може да станат 10 мача в рамките на, айде, 30-31 дни. Което е... В смисъл, Хемен, нали, най-якото да има постоянно футбол, едва ли не на всеки 3 дни да има матч на любимия ти отбор. Хем също време дупе да им е яко на тия момчета. То, разбира се, не е само за нас така. Всички са така, но все пак. Ами сега ще се види наистина дали Артета се е научил урока точно в тези матчове. Ако той, аз съм далеч от мисълта, че можем да ги вземем всички си. Далеч съм от мисълта, че направим 8 страхотни мача, пак сте я победи по 5, по 6. Сигурен съм, че някъде ще стъпим на криво, ще загубим. Въпросът е, нали, следващия матч ние да излезем, забравим старе и излизаме да направим нещо по-добро. И точно в тази поредица, април месец, ако помниш и предния път, мисля, че точно април месец заредихме тези кофти мачове един след друг. И точно сега ще се проличи дали наистина Артета се е научил добре, дали се е взимал поука и дали може да изведе отбора до шампионската титла най-после. След 20 минути. Така И е. наистина ще бъде много голям тест. Хем ще бъде тест за него, хем може би и за нас. Поредния нов тест. Така, така. И интересното е, че ти гледай какво става. Значи минава първия матч, арат от там са ясни. Сити, Лутън, Брайтън, бе, въобще е така. То вече, то няма някой лек матч. Но след 9 април матча, първия матч с Байерн Мюнхен, даже няма да казвам срещу кой. 14. Само казвам датите на мачовете. 14, 17, 20, 23, 28. Това са буквално през 3. Е, сега чак накрая има 4 дни от домакинството на Челси до гостуването на Тотнам. Но наистина програмата е... Е, гледам го матч с Астън Вила, Няма гост. каква е програма, нали? То всеки трябва да изиграе мач срещу всеки. Така че трябва да се мине през това, нали? Те и на другите отбори ще им бъде гъста програма. Те няма да е само мач. Имат и те мачове. Важното е колко бързо Артета ще може да възстанови отбора. Нали? Айде, не, той е екипа, защото той най-вероятно се занимава с възстановяването. Но, нали, чисто психически как ще ги вдигне, как, независимо как е завършил матча. Трудно. Трудно ще бъде. Няма нищо лесно, но ако помниш, не знам дали беше последната или предпоследната FA Cup, когато спечелихме, изиграхме до финала мачове с всичките. Беше и с Челси, и с Ливърпул, и с Ман Юнайтед. С всичките. И накрая мисля, че на финала изиграхме с някой беше по-лабав такъв отбор, обаче беше голяма мъка, пак да последва. Да, то последната беше сега по COVID с Ливърпул, дето Да, ги т.е. бихме, първата на Артета. а преди това, да, това е първата на Артета, а преди това не се сещам, то преди това... Не мога да се сетя точно коя беше, но бяха се заредили точно такива едни мачове с най-силните отбори. И ние показахме характер, успяхме да отстраним всичките, накрая се заслужихме, все пак това е нашия турнир.
Така че, сега ще се види и ще се кали характера. Наистина, дай Боже го направим, вземем титулата, аз ръка на сърцето ще се извинявам на Артета. Не, че кой знае кой сама си подрени за мен. Но ще изляза и ще кажа Артета е велик, той е човека за Арсенал. Все пак Арсен, Арсенал, Артета пак има общо с Арсенал. Да, да, да. И ще се докаже, че наистина той е човек. Сам мислиш ли, че тук ще е много важно в тия матчове да, да обучината на резервната скамейка? В смисъл това, че е възможно, че се връщат, да речем, Томиасо, Партей, ако Тимбър се възстанови и се върне. Въобще, не ти ли изглежда като някакъв... Тимбър е включен в състава за Шампионската лига, вече тренира, така че би трябвало да се връща. Томиасо много се радвам, че отново ще бъде на линия. Вече не знам какво става пък с Партей. То там е някаква сага... Може ли, не може ли, то май ние вече не искам да се връща. Склонни сме, нали? Айрек, вземете го да вземем бъде за него. Да, да, да. Има нещо такова, за съжаление. Има, нали? Абе, за момента мисля, че имаме скамейка. Помниш един период, честно ти казвам, имаше по 2-3 момчета, не ги знаех кои са. Нали? Е, някакви да, да, момчета. Но има сега, защо годи има. Дори не трябва да описваме и Седрик, според мен пък той човек знае, че вече нали, той няма да продължи в Арсенал, но ако му се даде шанс, пък и той ще даде всичко от себе си, ще изрови терена. Така че имаме скамейка, ако не стане нещо чрезвичайно, защото тя една беда никога не идва сама. Като почнат един, втори, трети, някога тук сега не мога. Да, да, да. Затова казвам, че е важно как ще ги възстанови чисто физически, чисто психически. Добре, и аз подели сега впечатления за ти... Не знам, че това виж какви новини, какви събития. Ти как очакваш матча с Сити? Какво очакваш от този матч? Не знам, човек. Не знам, честно. При положение, че има така дълга пауза, сега да видим от националните отбори, кое как ще се върне, защото там също е малко хикс цялата работа. Ето, Сака не е играл, Мартинели няма да играе. Магаляш нещо се май се контузи. Той, да, и той го върнаха. Да могат да са ги върнали за леки травми, нали, просто да се възстановят две седмици да се починат. Виждаме, че Сити пък не са този отбор от миналата година. Сега, както кажа, че Кайл Уокър се контузи. Видяхме ги срещу Ливърпул как играха, ние пък срещу Ливърпул ги смазахме. То мач с мач не си прилича, нали, но мисля, че няма да е като миналата година, по-скоро ще е като първия матч, който ги победихме 1-0 и ще се представим на, на доста прилично добре. Сега дали ще победим, при положение, че сме гости, не знам, но мисля, че ще се представим добре, по-скоро добре. И се надявам да победим. Аз също така съм, съм оптимист и даже ме е яд, че матча не дойде в... в тая поредица и в това темпо, което бяхме подхванали. Защото много той според мен. Според мен, ако ги бяхме подхванали тогава... Казал една инерция, хубава си набрал, тръгнал си. Въпреки, че на последния матч беше 2-1 мъчен, но няма значение, ти си показал си характер и си го взел. Има и такива матчи. Важно е, че си го взел. Абсолютно. Дори матчовете с Порто, в смисъл втория матч, дори толкова трудно, нали, защото всички очаквахме да си ги биваме с 3-4-0. Както знаем, че можем. Но дори това ни дава и ни да държи. И са тия две седмици те, пауза. Техните мачове, като ги погледнем, те нямат, пък за разлика от нас, скоро май нямат мач, който да са надиграли някой така тотално. Се бият и те едно на мъка до края. И въпреки това, това е Манчестър Сити. Това е Гвардиола. Да не забравяме, че Артета може би има някакъв комплекс от Гвардиола. Дано с тая победа предния път, когато ги бихме, този комплекс наистина да се отишва. Сега да покаже, че ученика е станал по-добър от учителя, нали? Той го надрасна. Да. Както много често се случва и наистина се надявам да бъде така. Пожелавам успех на Артета, нека да не ме разберат погрешно. Пожелавам наистина той да се превърне в нашия човек, но наистина, докато не се научи, докато може би не вземем дали Висшата лига, али Шампионска лига, там трудно играем, не е точно нашия турнир, но защо не? Ще бъда малко по
скептичен. Да, аз може би се повтарям и миналите пъти го казах, но наистина мисля, че тая година е така последната, в която според мен можем да си позволим да се концентрираме само в един турнир. И това, нали, то турнир Висшата лига. Според мен от до година вече, коя ще, не знам, четвърта, пета, четвърта на Артета, вече би трябвало... Да, да. И... Значи той дойде COVID-а 20-та година, таван пета, четвърта, да. Пета. Да. До година вече трябва да не пускаме така и Карабао и FA Cup, ами и шампион. Ами аз не съм привърженик на това. Ами, да, отпаднахме от този турнир, сега ще се съсредоточим върху другия. Все пак Арсенал е голям отбор, трябва да се бори на всички фронтове. Дори Карабао Къп, както виждаш, вече не е онзи турнир, който всички отписваха, а и там големите отбори се опитват да го спечелят. Така че изобщо не трябва да отписваме нито един турнир. И това, сега ще се съсредоточим върху Висшата лига, за мен е оправдание за нас, нали, като фенове, добре, да оправдаем по някакъв начин, че отбора ни е загубил, и то по-скоро да го оправдаем пред други фенове, пред тези на Ливърпул, на Манчестър, които се почва да се базикат с нас. Добре, това го дам. Ние трябва да се борим на всякъде. Ние сме Арсенал. Арсенал е велик клуб, така че трябва на всички нива. Дай последно и вече минаваме към въпросите, ама да разчепкаме, защото аз сега, докато си говорим и се замислих, ние къде трябва да внимаваме за Сити? Значи замисли се, Едерсон им е контузен. Кайл Уокър, сега пак метнах един поглед, май няма да стане и ще бъде контузен и ще пропусне поне мача с Арсенал. Дебройне не е тоя Дебройне. Някак си усещането, помниме и последния път, не е последния път, в мача с Юнайтед, как леко се поскараха с Гвардиола на скамейката. С цялото ми уважение Халанд, който е гениален футболист. Ама Халанд, той е в големите мачове и го няма. Именно. А и знаем как там, нали, да не предизвикваме, да не дърпаме дявола за опашката, но Салиба там просто го взима и така си го, нали, прибира е тук така. И... не знам, чули се. Ами виж, че тая година в Сити на преден план излизат момчета, които може би са от школата или по-малко са играли. Аз сега толкова много не съм запознат с техния състав. Дори мога да кажа за този Кол Палмър, който отиде в Челси. За мен, човек, това е голяма загуба за тях. А дори си мисля, че Артета, ако беше реагирал малко по-рано, ето ти го проблема с нападателя го решихме. Младо момче, което точно в нашия стил, ние с млади момчета, бил е, не знам доколко е бил при Артета, защото той е много малък, но все пак съм сигурен, че Артета има някакъв поглед върху него. И мисля, че има и такива момчета в Сити, където почна Гвардиола да ги пуска и изненадата може би оттам ще дойде. След като те имат, все пак тези момчета имат много голямо желание, много голям хъс да се докажат. И тези мачове те нямат какво да губят. Дори да сбъркат, да, ти си сбъркал срещу Арсенал, ти си сбъркал срещу Шефилд Юнайтед. Така че излизат и играят до дупка. Така че според мен изненадата оттам може да бъде. Един вид дори подценяване от нашата страна. Макар че не трябва да подценяваме никой от Сити. Ама аз именно сега говорих и си давам сметка къде е границата и доколко ние трябва да подхождаме, т.е. ние можем ли вече да не мислим и да си казваме, ми отиваме и си ги биеме, обаче. В смисъл, просто отиваме и си ги биеме. И докъде идва увереността и докъде трябва да сме, ей, чакай, все пак внимателно, това е Манчестър Сити, чакай малко. В смисъл, хубаво, контузии, работи. И някакси тук границата е, но пък сега, затова Артета е там, човек си разбира от работата, знае как да ги мотивира. Тук всеки, нали, трябва да се действа според противника, защото всеки е различен. Така че съм сигурен, че Артета ще се направи сметка внимателно и добре, как да е, с какъв състав. Ай, той състав долу е ясен. Нали, ако всички са здрави, по-скоро по какъв начин да играе. Ако на мен ме направи впечатление, примерно, че ние началото на сезона започнаме по един начин да играем, а в онзи матч за Карабао, не за Ефейка, попаднахме от Ливърпул, точно е там
пак мисля, че смачкахме Ливърпул, обаче пак нямахме късмет. И точно е там Артета смени тактиката. Точно вратаря с тези дългите подавания по крилата. И може би със Сити ще се опита нещо да промени, за да ги изненада. Според мен те двамата толкова добре се познават, че трудно биха се изненадали. И е там идва въпросът точно за те млади футболисти, където Артета в този период, нали, те са влезли вече в мъжки отбор, когато той е бил в Арсенал и не ги познава толкова. Да. Не, ще бъде много интересно. Така, желаем успех. Аз някакси съм... Както ти каза, и ти много добре го каза, аз съм уверен, че ще излезем с достоинство от този матч. Не знам как ще завърши, но съм сигурен, че така. Ай, наскоро, оня ден, като се събирахме... Между другото, айде бързо включвам от моя страна. Оня ден, цялото събитие на Обион с Боби Борисов беше чудесно. Получи се чудно. С Боби Борисов, между другото, то продължи близо, сигурно близо 3 часа. Започна към 7:30 и си излязохме към абсолютно към 10:30. Приключи цялата работа с една много бърза, кратка почивка в началото. Даже те направиха след първия час. Уж има ли въпроси, няма ли въпроси, то всичко тръгна много кротичко. Ми не, няма много въпроси. Аре ще направим една почивка. И след това 2 часа не спряхме въпроси от тук, от там. Много яко фенове на Everton, на City, на United, на Liverpool. Абе, беше много яко, много яко. А то това с Бончо Генчев или не? Първото беше с Бончо Генчев, сега второто беше с Боби Борисов. Бончо още един доброжанец, той от генерал Тошев тук е добър, че играл добър. Да. Той е много готен такъв. Не. Умаян, какво ще да разказва. Да, със сигурност така е, познава играта и въобще особено за висшата лига си е, човека си е много разбира. Много. Определено. Да, има какво да се чуе и той пък има какво да каже, разбира се. Все пак то си личи как да се върнем на Арсенал и другото, което е тая година имаме усещането, че не може да паднем тук, така, нали, някой да не надигра. Нали, като изключим този матч с Фулъм наистина, и то пак ни биха 2-1 и пак имахме възможност. Нали, не е на 100%. В края на матча мисля, че имаш там едно положение, можеше да изравним. Дори с слаба игра не ни надиграват. Помниш, имаше мачове с Сити, излизаме въпроса, виж колко ще набият. Дори беше съвсем скоро. Да. Аз то там тръгнах, че на това събитие, да. Покрай между много фенове на Арсенал, се събрахме. И точно това коментирахме, че Арсенал вече не е оня отбор, който може... В смисъл, играем добре генерално. Много трудно, няма ги тия амплитуди. Един матч играем гениално, един матч играем супер зле. Имаме едно много добро, константно поведение на терена, което е много добре. И т.е. не можем да очакваме и не можем вече, аз не си представям как Арсенал приема пада с 3-4-5 на нос. Смисъл, това да чукне на дърво, но това така с такъв срив не може си го представя. А и все пак не случайно сме отбора с най-малко допуснати голове, но и най-добрата защита. Трябва да имаме, то не знам, то не се постига така лесно, но харизмата на дори слабо да играеш, да можеш да го вземеш мача. Ако помниш, Юнайтед по едно време при Сър Алекс имаха ебати палавия състав, обаче нищо не играят и две атаки и набият. И ако това се получи при нас, макар че нашия състав не мога да кажа, че е палав, почва да се получава наистина нещо много готино, което е в перспектива във времето, защото са само млади футболисти. И такива като Жоржиньо, дори като Тросар, само помагат с опита си. И затова ти казвам, че Кол Палмър за мен е така пропуск, че не сме го замали, много ще е да ме прасне. А между другото, не знам дали си забелязал, но може би същия начин на работа имат и Реал Мадрид. Но може би защото са Реал Мадрид, не знам, имат го духа вътре ли самите футболисти, като отидат, да бе, ние сме в Реал Мадрид, най-добро в света. И виждаш как там пък те направо летят. Ема те... Точно, начина на работа е същия, млади момчета в същата възрастова
граница. Ама се замисли, ама те просто са там е много, много години, имат ресурса и могат да го правят много бавно и постепенно, без това да се отрази така на играта. Ами апарата е друг, там и държавата работи за те. Именно, но те както сега си подновяват състава, изведнъж без да знаем се появяват много млади и перспективни играчи, но така и да не забравяме, че там все още са Тони Крос и Лука Модрич, примерно, които в смисъл... И са опита, нали, който предава опита и сигурността. Се... Нали, младите футболисти се чуват, че до него батко му, той няма да ма закача, защото той е с мене. Именно, и именно. Ти имаш някаква сигурност, да. А даже аз не знаех, че това момче, което вкарвало сега за Бразилия срещу Англия, е футболист на Реал Мадрид. Аз го... Знаете, да. Колко перспектива напред лева. Не го знаех от преди това, но когато Реал го взеха, тогава за първи път чул за него. И ми стана интересно... На мен Реал това Мадрид... много ми харесва в Арсенал, че наистина почва да се получава един сплотен отбор. Има го... колектива, отбор, аз харесвам то. Някой път не ти трябва звезди, ти трябва колектив, той колектива може да подържа. Е, ние много път сме си говорили в този подкаст, че Арсенал никога не е бил такъв отбор. Никога не е бил отбор, който купува готови звезди или въобще. Арсенал винаги е залагал на отборността. Ние ги създаваме дори да са някакви играчи вече оборотни, тип Анри, както са били. Кой го създаде Анри тази му величина, пак не го създава. Да. Добре, почваме с въпросите, че са много и са... тук ще се открият нови висини. И... почват бързо с Георги Ангелов, който има въпрос нетърпящ отлагане. Все пак е за груповата снимка на Клон Добрич. Ще взимаме ли тениски на Хаверц или е нужно още време за доказване? Георги Ангелов е едно от новите момчета в Енкова. Той е от Балчик, между другото. И когато има възможност, идва да гледаме матч. Тя цялата история идва от там, че мисля, че първия гол, когато беше на Хаверц, нали, той вкара един, бихме един на нула, така ли? Нещо е такова беше. Кога? Или не, гола е? Срещу, като бихме един на нула, последната му да Брентфорд. С Брентфорд вкара за 2 на 1, не са? Не, първия там, като гости бихме един на нула. Да, точно така. И тогава, тя е към Милен повече, не към мене, защото той много му сипва. То с нищо не става, ако ви казах, нали? Да го махаме, той ако вкара гол, аз ще купя фанелка на Хаверц, ще облекай така. И тогава му казах, майка, ако Хаверц кара гол и бими целият фен клуб, ще купим фанелки на Хаверц заради тебе и ще се снимаме. И той пак взема, че вкара и трябва да купуваме сега. Ама айде от новите ще взем, че той так му набра сега, нали, инерция и вече почна да се хареса. Ма той човека 4 мача подред вкара, какво говорите вие? Не е голямо кучето, аз. Страшен. Е, такива футболисти много харесвам. Гледа такъв миловидно, обаче е голям мръсник. Отива ръчка ги, бута ги, блъска ги. Ето ще една мач, ма трябва да го изгонят. Ма да сте го изгонили, бе? Да, глупости. Ама той, виж как, аз, откакто Бербатов го каза, между другото, признавам се, че никога не се бях замислил за това. Откакто Бербатов каза, че е започнал да... че се оприличава и футболиста, който е най-близо до него по стил е Хаверц. Просто позиционирането и играта му, аз много по-друго да го виждам. Една идея, не една, ето е малко по-мръсен от Бербатов, такъв гадняр. И другото хубаво на Хаверц, че ако някъде има някаква липса, като изключим вратарския пост, първия, който го спрягат, е той. Дали ще е нападател, дали ще е опорен халф, дали ще е на крилото. Имам чуш, че може да навсякъде. Ако го пробвам на вратата, може и там да стане. Чуден. Пламен Томов, с колко човека от фен клуба не се е карал? Са сериозно. Как успява да работи за хората в Добруджа, да си гледа семейството, да се занимава с политика, да организира фестивали, да ходи по концерти, гледа Добруджа и намира време за Арсенал и Арсенал Supporters Club България? Това е въпрос. За несериозния въпрос, аз само ще вметна, че аз не се карам с хората. Просто съм си, не съм двуличен прям, нали, казвам си каквото мисля, а пък някои хора ме разбират погрешно, че, нали, като критикувам Артета, все едно критикувам баща му. Не бе, аз критикувам Артета. Нали, аз и ти сме си приятели в живота, може да имам много различни мнения по въпроса за Артета, но като хора можем да намерим пък друг общ език за много други неща. Иначе и аз
почвам вече да издишам, да ти кажа честно, и се чудя дали някои от тези неща да ги оставя на по-заден план, не да ги изоставя. Да. Както казах, и аматьорска футболна лига също съм взел по така мишницата. И всичко въпрос на организация, не организация, да ще говоря аз парча в облаците, ама не знам да човек, ставаш сутринта и днеска знаеш, че това трябва да направиш. И се опитвам в интерес на истината винаги да се включвам семейство. Дори за фен срещи, дори за гледане на мачове, винаги опитвам да се включа семейство. Заходя на концерти, хоря с тях. Така че не искам да ги лишавам от моето присъствие. Мога ти разкажа пък много интересна история с жена ми, като дойде в Добрич. И нали, вече ще стана работа, искам да бъдем заедно и аз си викам, чакай му, сега ще пусна Fever Pitch, нали, филма този. Нали, книгата треска за футбол. Да. И викам, искам да го изгледаш. И тя го изгледа и като свърши филма и как, е това та чака. Аз съм е този човек, е това та. Тя е учителка, пък те не са там учители в футбол. И викам, е това та чака, ако си окей с това, ами нямам никакви проблеми. И почнах да я взимам с мене по мачо и стана и тя част от фенклуба, даже в Сърбия, там едно гостуване взимах. Онзи ден даже клиент до спите с спорт, аз детето спи в едната стая, аз се побъркам, скоби си косите, както виждаш, още ги няма. И тя стои до мене, свърши мача, и щях да получа инфаркт заради тези. Така че, нали, много е тънка граница, обаче винаги ги взимам с мене и всички в фенклуба ги познават, така че... Супер, супер, супер. Това е хубаво да мога да го споделиш, тая емоция велико е. Аз си признавам, че откакто жена ми изброи стартовата един на историка на Арсенал, май минали сезон ли, кога ли беше, направил ме същи се и си казах, това е. Моето още не може да ги изброи, нали, така, обаче... Като отида да гледам матч и се прибирам и приносно падна, нали? Абе, аз гледах матча, да знам как ще се прибереш. Да. Това настроение, да. И като и падна в Арсенал, не ма закача. Нали? Да. Да, се знае, че днеска ми трябва да закача. Тя не ги гледа, ама там знае на лайв скоро си е цъкнала и като стане нещо с Арсенал и той... Ебе, гледа ги. Гледа си матча вкъщи, да знам как да... Добре, а сега, ама той Томов пита и какво ще е новата специалност, която ще учиш в Търново? Че всички значи, първа питали за тебе. Ох, най-любимото ми място на света. Завърших две магистратури в Търново. Едната публична администрация, другата учител по физическо на деца с СОП. Даже си взех дипломата този месец началото. И готова. И покрай очните ми, тези ходяне в Търново, още повече са, така, сближихме с Пламен, с целия фенко. И съм обещал на Данчо, Йордан Терзиев, който е на клон Търново председателя, че ще запиша във военния университет сега една магистратура, защото той е там преподавател. И ще гледам да е при него, дали да обезреждаме бомби, нещо сапьорство. Все пак сме Арсенал, нали? Трябва да... Някаква артилерия. Да. И така, че на Пламен следващата специално ще бъде във военния университет. Така още поне 3 семестъра или 4 и си цепава имам станано място. Даже там гледах един матч с... Той е с Юнайтед 3-2 един кетия като вкара Маля и... Да. Как да се боря маста, бях с жена ми, а до мен някакво момче не го познавам, но ето било фен на Арсенал. Казах ми се, прегръщам се цело. Картинка бе. Ей, много красив гол вкара тогава направо. Откъде е изкочи отзад, как е муж набрал. Така, да, че, добър съм така, да ми гадам. Да. Като каза Йордан Терзиев... 5 минути го гледаха после на вара. Самият Йордан Терзиев. Това е първото нещо, което ще направи, ако Арсенал спечели някой от двете купи, в които продължава да се състезава. И кога ще организира отново такава велика фен среща в Добрич, влязва в фаналите на YouTube и кога ще пием отново бира в City Pub. Това с Сити Пъба го изяснихме, записваме... Сити Пъба е ясно, аз с мини не мини, да. Минавам оттам, закачвам по една дни, заминавам. Интересно е, какво ще направиш, ако спечелиме някой от двете купи? Аз съм казал на всички, ще се извиня на Артета. И на теб ти го казах по-рано. Да. Нещо на слагам ръка на сърце, извинявам се, въпреки, че той не знае за моето съществуване, но така е редно. Така е редно.
И естествено, ще направим така много голям купон. Yeah. До сутринта. До сутринта, надявам се, в моето обкръжение Милен, най-ли дъщеря му тръгва първи клас, почнаха да го пускат по-малко, така че мисля, че не той ще се включи. Владо Маринов пита, какво мисли за Артета? Ние вече разбрахме, няколко пъти говорихме. Голям човек. Абе, той човек не му повелява косата. Станал 40-40. Моята окапа с Арсенал, неговата още не повелява с Арсенал. Но виж сам, Милено, долу готино коментира. Не сме чули коментари за помощника последните два месеца. Ей го, Милено, виж го. Да. Виж го, моят приятел, 30 години, какви долни въпроси. Това е първият му коментар, то отделно има въпрос. Кога ще си призна, че никога няма да се роди точен и класен треньор за Арсенал според него? И такива приятели да има човек. Ами виж сега, той може би го задава, той е въпрос така, защото той има дъщеря. И може би никога няма да има точния и перфектен мъж за неговата дъщеря. Дали нещо от този тип. Така че да внимава, да приготвя пушката на среща, съм знам. Призна. О, тук имаме, аз там един въпрос за финала там, че но Ивайло Братованов, какво мисли за шопите? Heavy metal. Шопите? Ми... хора. Не са лазни. Зависи кои шопи, да. Защото те не са само в София, нали? Те са там всякъде. Защото те в София май вече няма шопи. Абе, има хора и хора. В интерес на истината, живота ме научи, че може да ти помогне и човек от където не очакваш. Така че... хубави хора са. Ако могат да купаят лег, нали ще купаят. Но са хубави хора. И сега. Тук идва момента, в който ние ще завършим с нашият приятел Лъчо, който пита ти да преразкажеш ето това нещо. Гледай сега какво става. Значи тези физиономии всичките ги знам, да? Ти си. Един е Милен, въпросния. От 30 години. Другия е Иро, Владо. Кой още не видях? Пасел. Да. Пасел, който опита да вдигне кошчето, но не го разбраха. И последния е Боби от Балчик. И това мисля, че е 2010 година, ако не се лъжа, лятото. Едно общо събрание и след общо събрание в на алията там, Крайморската във Варна, направихме много хубав купон. Открит бар, валяни дъжд. После бяхме при Иро Държеш, пък един бар във Варна, където там гледахме много мачове на Арсенал и като дойдаха други фенове, имаше недружелюбно отношение от негова страна. Особено когато загубим, но там много мачове сме гледали. Иро също е дал много на фен клуба. Използвам случая да го поздравя и неговото дете направи една година преди няколко дни. Много хубава личност. И това наистина беше също незабравена фен среща. Бяхме се събрали, ама пак е така, стотина човека близо имаше. И ходихме, обикаляхме във Варна заведението. Но това още преди да се задумим, преди да станем. По-сериозни хора. Ергенски живот. Сладък живот. Сладък живот. С влака сме обикаляли, ма, аз много истории мога да разказвам. С Пламен от Варна, тръгваме от Варна и отиваме на фен среща в Троян. И на Левски правим едно прикачване. А Пламен, пред Пламен го познаваше много така слабичък. Два пъти е по-малък от мене. И на гара Левски всеки си поръча тройка кебапчета с гарнитура, така. Стабилно ще хапваме преди да сменим влака. И Пламен казва, едно кюфте. Отвътре. Отвътре се чува. Моля! На тя лелката вътре. Бабите колко? Едно кюфте. Това гарнитура. Не бе, само едно кюфте. И виждаш една глава са куда, а просто изгеха. Само едно кюфте. И му подават една чиника от кафе, е така наминка, и вътре едно кюфте. И чиника са най-ли с едно кюфте. Аз не мога да ми се опрете до никъде. Те, това е.
Такива истории много. Кюфтета на гара Левски. Да, виж, и още го помня. После пък в Троян, Сашо, той беше в Добричкия клон, сега в Софийския. И той ми се сърди, между другото, и не знам какво. Чакам да му се обади да разбери. Е, сега можем тук да кажем, отсърди се на човек. Обади се, кажи, какво съм ти направил. И той тогава, той си барабанист, като взе една ледарка, взе едно шише и като взе да свири. И цялото заведение на нашата маса, като дойде и виждаме кючеци. Стана голямо капон на то Троян, даже виж там нагоре, как се каже, селото. Не забравяй. Е, история много за толкова години в Фенкова, наистина човек може да се заради с много положителна енергия. Наистина се надявам лятото да минем котата от 1000. О, вярвам, че ще бъде така. Да, да, да. Да, и ние сме най-големите. Доколкото и не скромно да звучи, нашия Фенкоп е най-големия. Нека да ги е яд другите от Ливърпул, Манчестър. Нека да се мисля, че те са повече на брой, обаче официалното това са най-много. Така че Арсенал е най-великият отбор на света. Е, това е то фен клуб и то отбор успява да създаде е такива моменти, е такива... Много дава, много срещи. Дава, запознаваш се с хора, наистина с хора се запознаваш, които са много готини и после могат да ти помогнат в личния живот. Само заради това, че си станал, нали, от част от това общество. Да кажа на Стара Загора, подгответе се за Байер Мюнхен съм при вас. Да се имам случайно една командировка се съм там. Съвсем. Изневиделица така ти излезе. Да, да, сега сетех да се готва. О, добре. Тишо, направихме си час и вече и към и 10 вървиме. Много ти благодаря. Много ако добре. Почна да разказвам, можем още час и 10 да. Това, ние трябва да направим един епизод, да събереме само истории. Само истории. Без само анализи и мачове. Само живата история, истинската жива история на Арсенал България. И тези така наречени прослути фен срещи. Които... Но да продължат да се увеличат, дори да станат по 3 на година, за да се зареждаме с още нови емоции. И сега детето малко като отрасна, мога да ходя с него на всяка. А, така. То и съм готов за много. За... Мен малко повече време ще ми отнеме. Ние сме още само на 2 годинки, ама ще дойде и този момент. Както се го направиш, ако почнеш да го говориш с теб, няма да, ядно. Да, да, да. Да свиква, добре. Защото и той тате Арсенал, топката трябва да е в мрежа, да вкара, вече разбира. Шампион. Браво, благодаря ти, Тишо. Стискаме палци. Една хубава седмица да имаме, дано всички да са здрави, защото това наистина е, може би, най-важното. Знаем, че отбора може, отбора е добър, ако всички са здрави и са на линия, дете се вика, няма какво да стане. Аз ти пожелавам следващия подкаст, усмивката ти да бъде така до ушите и да обсъждате победата. Дано. Не играта, дано. Победата. Дано. Така да бъде. Благодаря ти, поздрави на целия клон Добрич и на вас там да се... Айде, ти казваш, че не знаеш дали ще успееш, но ето, пожелавам ти някакси да успееш да го гледаш. Стискам... Аз ще го гледам дали в Добрич или Враца, не знам, но по-скоро да, в Добрич. Точно така. Е, то вече, виж сега, то България се разрасваме. Ти където и да си в България, може да се срещнеш с други фенове на Арсенал и да си гледате заедно матч. Е, това е. Да. Виж колко са. Може да мина през Търново така. А там винаги има кой да те посрещне. Трябва да питам жената дали ми са ходи. Да. Поздрави на цяла България, на всички артилерии. Да, на всички фенове на Арсенал и да знаят, че ние сме номер 1. Heavy Metal, биеме Манчестър Сити, пак първи, пак нашия приятел Здравко качва класирането и няма какво да стане, всичко е наред. Благодаря ви много, Тишо, пак благодаря ти, за мен беше истинско удоволствие, а вие знаете, до следващата седмица. Чао!